Здравейте и добре дошли отново. Днес съм решила набързо да ви покажа точно какво има в моята градина. Реших да не се отказвам. Въпреки че миналата година не беше един от най-сполучливите ми опити с много от нещата, които пробвах и ви показах, да не кажа, че въобще не се и получиха дори. Но пък не се отказвам. Може би това е най-важното за всеки един човек, да си намери някакво хоби, което наистина да го успокоява, да му дава някакъв душевен мир и наистина да успява да го измъкне от състоянието, в което се намира, стрес, ежедневие, работа, ангажименти и задължения. Точно това е и моето хоби и много си го харесвам, макар че не е кой знае какво. И може би дори някои хора биха се справили много по-добре. Но идеята е следната. Всеки един от нас да намери правилното място, това, което може да отглежда сам, защото съм сигурна, че има доста специфики при различните зеленчуци и бих казала дори и плодове, които могат да се отглеждат на терасата и съответно да подходим по по-различен начин. Първо, ние живеем в различни градове, най-вероятно температурите са различни, живеем в различни държави, което означава, че най-вероятно това също ще се окаже някакъв вид различие, различните почви, които съществуват и най-вече нашите лични и собствени възможности. Каквото и да си говорим, не всеки може да се справи от първия път с даденото нещо. Съответно, сега ще ви кажа кои са нещата, които на мен лично ми се сториха най-лесни и за един начинаещ градинар като мен, даже да не кажа псевдоградинар, но хайде няма. Съответно, това са спанака, който даже днес е овяхнал, явно е било доста топло и сега ще полеем. Киселеца, който имам отделно видео за него, не се отказвам от него. И съответно магданоза ето там, който дори вече е успял да направи семенца, т.е. скоро ще има семенца, цъфнал е. Стана ми много по-различен, отколкото тогава, когато го засадих. Даже в първи момент си мислих и да го махна, защото самите листа изглеждат някак много странно и съответно и тях ще ви ги покажа. Тази година, за разлика от предната, бях посадила моркови, които директно в саксията ги сложих и чаках да поникнат. Това беше моята грешка. Тази година разликата е, че ги засадих първо в отделни мънички съдинки, да речем, отделни малки такива кашпички, в които ги посадих и изчаках да поникнат и тогава ги пресях. Едно вече даде фира, за съжаление, мисля, че го преполях. И в момента имам чувство, че ги преполях, просто няколко дена бяхме извън града и просто се бях презапасила, явно повече отколкото е трябвало, но както и да е, предполагам, че все едно-две ще се получат до края. Разбира се, че доста по-добре изглеждат сега със сравнение на миналата година. Не се отказвам от марулята. За съжаление, или съдинката ми не е подходяща, или самия сорт не е хубав. Макар че вече не знам колко вида сортове пробвам, може би аз просто не мога да го направя. Разликата с тази година е, че имат листни въшки и някакъв ад. За малко сега съм ги преместила едно до друго с останалите неща, но съм ги отделила и възнамерявам дори скоро време да ги махна. Мисля, че няма да се справя. Не ми се иска нито да ги пръскам, нито да правя нещо по-специално. Нека така да си стоят, а пък до година със сигурност това ще е едно от нещата, които със сигурност няма да засадя. Или ще пробвам с едно-две коренчета, които ще купя предварително. Няма дори да хабя пари за самите семена да купувам.
и ще пробвам просто в друга съдинка. Според мен това просто не е подходящо. Естествено, че ще излезе една салата, но може би е крайно неподходящо. От доматите е нещо, от което наистина не се отказвам. Тази година ще пробвам нещо много интересно. Когато го пресаждам, така че ще ви го снимам. Много ми е интересно дали това ще се получи. Гледах едно видео на една жена, която смята, че това, което прави, е разковничето за това да има по-добра реколта. Така че ще видим. Ще пробваме, ще видим, ще снимам задължително. Разликата е, че тази година съответно засях и босиле, който очевидно не се гледа лесно. Една по-голяма част от тях увяхнаха, въобще не стават. Така че ще видим сега тази година как ще е. И разликата е, че ето там горе, да, мисля, че се вижда, си намерих диви ягоди и ги посадих. Дали ще се получат, много ми е интересно в саксия, не знам, не съм чела, не съм се интересувала. На принципа проба грешка, това е. И нещо, което в момента не се вижда, но стои ето тук до мен, е лук, който е само пера. Тоест няма да даде луковици, самата луковица. И на него според мен не му е окей. Просто тези мънички от сладоледите, тези кутии, явно нещо не е добре с тях, предполагам. И така, сега това, което ще направя, е да ги полея. Ще ги изшакам мъничко, за да могат да се съживят от водата. Защото ще готвим с тях тази вечер. Ще правим ориз с 3 вида зелени, както го казвам аз. Ще има киселец, спанак и лапът, които са, може би, едни от нещата, които така винаги са участвали в нашата кухня, винаги на пролет. Другото е копривата. Аз лично не съм и особено голям фен, но предполагам, че до някоя друга година сигурно ще стана. Но всеки знае, полезни са на витамини, така че са добре за здравето. И съответно моето удовлетворение идва тук, че дори едно ядене да направя с това, което съм постигнала до тук, е нещо много важно за мен. Съответно не отделям много от времето си да стоя в интернет. Естествено, че ще ми отнеме време сега да направя видеото и да го кача, но това е едно на ръка. Просто моето време и въобще съзнание е отделено в нещо, което на мен ще ми донесе в бъдеще удовлетворение, ще ме научи на някои качества, ще придобия някакви качества, защото може би това е едно от нещата, които сме забравили, тези от нас, които живеят в града и си нямат села, или пък селата са им твърде далеч. И така, сега ще ви покажа малко по-отблизо какво реално имаме тук и какво е състоянието им към момента. Ще съдя картофи. Харесала съм си, още миналата година бях гледала, че ги правят в чували от брашно. Тези белите чували, найлоновите. Ще отида да си взема пръст, но няма да я купя. Харесала съм си едно място, на което мисля, че почти никой не ходи, но пък пръстта е много хубава, защото всичко, което засадих в нея, стана и то от първия път. Не знам на какво се дължи, наистина е малко по-финна самата пръст там. Така че сега ще видим, няма да ви показвам откъде съм я взела. Предлагам ви сега да преминем към това точно как изглеждат зеленчуците по-в детайли, да ви ги снимам наистина по-отблизо. Това е марулята към настоящия момент. Пълна е с листни въшки. Със сигурност, както ви казах по-рано, до година не смятам да съдя такава.
предпочитам да заложа на нещо друго и нещо ново, което не съм пробвала до сега, отколкото да се занимавам с това вече втора година, което няма особено голям и полезен ефект за мен. Това, което виждате в момента е спанака, който след малко ще полеем заедно. Така и така сме го споменали, да вземем и да го направим, защото наистина нямаме време за да си подготвим вечерята. Ако ме питате каква е разликата, между киселеца и спанака. Малко трудно забележима, ако ги съпоставите двете едно до друго. Малко трудно забележима е. Разликата, може би едното е една идея по-тъмно на цвят. Не знам обаче дали много се вижда. По-тъмно е и на места на киселеца стъблата са леко червеникави. Примерно ето това е едно червеникаво, но дали се вижда сега на камерата? Мисля, че да. Ето една идея малко по... И ето тук също. Малко по-червени са, за разлика от спанака. И вижте спанака как много странно прави нещо като туфичка, докато киселеца няма такова нещо. Той си е само по едно листенце и това е. Това са ми морковите тази година. Ето така изглеждат. Много са добре, пораснали са си доста. Поне една педя. Така. Ето го и магданоза. Ето вече е така хубаво си е цъфнал. Ето. Тук още не са се отворили напълно. Още са си зеленички, не са се отворили, но пък ето тук. Ето това цвеченце се е отворило. Да, ето сега така се вижда и по-добре. Отворило се, предполагам, че когато изсъхне, ще станат тези цвеченца, ще станат на топченца и реално би трябвало това да са семената. Доколко е така, идея си нямам. Пак ще видим на проба грешка. Искам само да ви покажа разликата. Вижте едните листа какви са. По-широки, а другите как са по-остри. Наистина не мога да разбера защо толкова странно стана това нещо. Може би има обяснение, пак ви казвам, аз не се интересувам особено много от това. Моя домат тази година не знам въобще какъв сорт е. Имаме го подарък от една баба, за което съм и много благодарна. Доста си е пораснал, страхотен е. Ще се наложи скоро да го пресаждам. И съм си харесала даже една саксийка от Джумбо, доста голяма. Ще отида да я купя. Ето как изглежда босилека, страхотно изглежда. Това са само две стръкчета, което виждате. По принцип гледах едно видео, в което се реже се ето така точно под... Чакайте само да видя да ви покажа. Ето тук отдолу, ето така, се реже и това нещо се слага отново в пръста, за да може да поникне и то само си пуска корени. Или пък се слага предварително във вода и пуска само корени. Не съм сигурна дали ще стане. Искам да пробвам, но не съм сигурна дали ще се получи и още не съм сигурна дали искам да пробвам дори. Така че, ще чакам. Много хубавичко. Ще падна ми бутилката сега преди малко. Ето така изглежда листото. И ето и съответно плодовете, които ще дадат, би трябвало, ягодки. Това, за съжаление, май няма да го бъде. Но ще видим. И последно е моят лук, за който ви споменах. Зелен лук. Има дълги коренчета, т.е. листенца, но това примерно е станало много добре. Може би това е най-здравото и най-дълго, но ще видим, ще ги почакаме още малко. И така пристъпваме към същинската част, да наберем листата
и да се подготвим за вечерята. Бързаме, защото е може би около 8 часа. Всички ще се приберат и ще трябва яденето да е готово, така че благодаря ви много, че бяхме отново в това видео заедно. Разбира се, сега само ще ви покажа набързо разликата между киселеца и спанака. Това е спанака, той е с по-овална форма, докато киселеца е малко по-остричък. Ето така е готовата ни продукция, изглежда ето така, цяла огромна купа. Ориза ни е приготвен и се залавяме за работа.